Аз ви казах, женската е там надолу. Видяхте ли на дядото в градинката какво има? Бързо надолу. Зайче. Ма не, тя са изкуствени. Къде отиваш, бе, Жмунки? Идвай тук, че заваля. А? Идвай. Ти какво? Преди малко, какво ви показа дядото? Я разкажи за камерата. Едно малко пеленце. Жълто? Да. И кога се било излюпило? Днеска. Не, днеска, с нощи. Вземе ми го. Габчо, внимавай, идва кола. Няма да го пазя. Да. Но по 2-3 минути. Само който слуша. Тия гъски майци станаха приятелки. Биричка, пиеш ли биричка? Не, това ракия направо. Как ще щипне пръста, като подскочи?